Челюстта и зъбите знаят повече за нас, отколкото ние си мислим. Често пъти се взимаме твърде на сериозно. Устата и усмивката не са само част от лицето. Те са израз на нашата жизненост и дух. Тази зона е камертон на нашата индивидуалност. Място, където се срещат тълкани, емоции и изразяване. Често устата, езикът и зъбите издават невербално нашите скрити чувства, напрежения, тревожност, потиснати желания. Това се проявява в навици като стискане с зъбите, изтриване на емала или проблеми в лицево-челюстната става. Но когато тази зона, която е началото и на гръбначния стълб, се възстанови с холистичен, стоматологичен подход, се променя не само усмивката, подобрява се стойката, емоционалното състояние, увереността на човека в живота. Защото усмивката не е само красота, тя е израз на нашето себеуважение и удоволствието да сме живи.